Тази песен е специално написана за принц Енес и за принцесата Моа, от скъпите родители, от по-приятен Денис и неговата любима съпруга Виждан. Айде, съборите, Хелен! Ама ти, скъпи диаманти, не мога да ги заменят. Да чуя думичката, мамо, това е богатство най-голямо. И те за моята причина през огън и лед мога да премина. За Енес и за Дама сърцето и душата си ще дам. Музиката нека да звени на макс, камената да ни снима само нас. Нека да се помни, че на тази дата съм най-щастливият татко на земята. Шалена ги музика, сними нева и камера, а ме пари дава, на ля нава, не шаве не румя буд магава. Не мога с думи да опиша какво е да ги гледам как растат, когато весело се смеят, когато ме ядосват и удеят. С очи невинни ме поглеждат, душата